И какво става, хора от YouTube? Аз съм Николай Елиев и днес. И точно сега, днес, разбира се, не само днес ще има епизод. Така, да почваме с... Да видим кой ще се падне, някой си там. Лукас Васкес, който май вече е в Реал Мадрид. Гинтер, така е май. А не, това Бендер, аз ги бърка малко с Гинтер. Швайнштангер! О, ес! Но вижте са. Майго. А не, нямаме го. Не бе. Така, следващото бъде Майгел Молева. Мислех си за не си мислех за точно за Миравас. Видим какво ще стане сега. Арбило. Малко така. Яло, тук е най-якото нещо, в което може да снимате, така че Вибокс пълен ташак. Поне за мен. Поне за мен Вибокс не струва. За мен това Vbox е нещо като YouTube, само дето с двойно по-лошо качество. За мен. Защото YouTube е супер яко нещо и да. Преди малко слушах песента на Криско на здраве, който не е слушал, че е слушал. Супер е Thank You или ако някой ме качи клип или тука. Разбира се, че тук и това е Шаро Хекс. Шаро Хекс точно като с ним ще качи той свой клип, така че супер, що пък не. Той ме копира. Да, това ще бъде всичко този епизод. Ако видеото ви е харесало, дайте му един лайк. Ако не искате да изпуснете клип от този канал, натиснете един subscribe или абониране, както ви е. И да, това ще бъде всичко от мен. До следващото видео.